Анархията работи от Питър Гелдерлус. Част 3. Икономика. Анархизмът се противопоставя на капитализма и на частната собственост върху инструментите, инфраструктурата и ресурсите, от които хората се нуждаят, за да се препитават. Анархистските икономически модели са разнообразни и се простират от ловно-събираческите групи и земеделските комуни до индустриалните комплекси, в които планирането се извършва от синдикати, а разпределението се осъществява на квотен принцип или е базирано на алтернативни форми на валута с ограничена функционалност. Без заплати, какво ще мотивира хората да работят? Някои се тревожат, че след премахването на капитализма и респективно на заплатения труд, хората просто ще спрат да работят. Истина е, че работата, по начина по който съществува днес, ще изчезне, но формите на труд, които са социално полезни, включват редица форми на възнаграждение, различни от месечната надница. Всъщност, когато ни бъде заплатено за извършването на определена дейност, това само по себе си я прави по-непривлекателна. Отчуждението от труда, което е част от капитализма, разрушава естествените възнаграждения, които получаваме за труда си. Например, удоволствието от свободната дейност и удовлетворението от добре свършената работа. Когато нашата работа ни поставя в подчинена позиция по отношение на шефовете, които ни надзирават, и богаташите, които притежават работните ни места, и когато сме лишени от възможността да взимаме самостоятелни решения за дейността си, а сме принудени сляпо да следваме заповеди, работата може да се превърне в мъчително и затъпяващо преживяване. Също така, хората губят естественото чувство за удовлетвореност от трудовата си дейност, когато не вършат нещо полезно за своите общности. Дори малцината работници, които днес имат щастието да произвеждат нещо реално, всъщност създават продукт, който носи печалба на техните работодатели, но е абсолютно безсмислен от гледна точка на собствените им потребности. Трудовата дейност, структурирана под формата на поточни линии, практически превръща хората в машини. Вместо да обучава работници на умения, с които да могат да се гордеят, при сегашната система се оказва по-ефективно да се даде на всеки работник една единствена повтаряща се до безкрай операция и работникът да се постави на поточната линия. При така създадената ситуация не бива да се учудваме, че работниците често саботират производствения процес, крадат от работните си места или даже идват на работа с автоматични оръжия и изпаднали в сляпа ярост извършват масови убийства. Идеята, че без заплати хората ще спрат да работят, е необоснована. Исторически погледнато, заплатите са сравнително ново изобретение. Различни общества са съществували в древността преди въвеждането на заплатата и парите като цяло. Въпреки това, в тези общества хората не са умирали от глад, само защото труда на работниците не е бил заплатен. С премахването на заплатите ще изчезнат само онези форми на труд, които самите хора намират за безсмислени. И всичкото време и ресурси, които в момента се използват за производство на безполезни боклуци, ще бъдат спестени. Помислете колко ресурси и труд отиват за рекламиране, разпращане на безсмислени писма, опаковки за еднократна употреба, евтини играчки и други. Това са неща, от чиято направа никой не се гордее и които са произведени така, че да се счупят при първа възможност, за да сме принудени да си купуваме подобни нискокачествени продукти отново и отново. Земни общности, за които е характерно по-слабото равнище на разделение на труда, нямат проблеми да организират разнообразните си дейности, без да обвързват труда с получаването на парични възнаграждения. Основните икономически дейности, като производството на храна, жилища, облекла и инструменти, са директно свързани с общите за всички потребности. При такива обстоятелства трудът се схваща като необходима социална дейност, която очевидно е задължителна за всеки член на общността, физически способен да я извършва. Поради гъвкавата обществена среда, работата лесно може да бъде адаптирана към индивидуалните способности, нагласи и предпочитания на всеки отделен индивид. При тези условия, хората лесно трансформират работата си в игра, ремонтирането на къща, ловуването, скитането из горите в търсене на различни животни и растения, плетенето и готвенето. Нима тези дейности не са именно това, което отекчените представители на средната класа правят през свободното си време, с цел да забравят поне за малко отвратителните си служебни задължения?
Антикапиталистически общества с по-висока степен на икономическа специализираност са разработили разнообразни методи за стимулиране на труда и разпределение на създаваните от него продукти. Гореспоменатите израелски кибуци са добър пример за стимулиране на труда при отсъствие на заплати. Една книга, описваща живота и работата в кибуците, открива четири основни мотивиращи фактора за работа в рамките на трудови кооперативи, при които липсват конкуренция между отделни работници и стремеж към печалба. Общата продуктивност се отразява на стандарта на живот на цялата общност и следователно е наличен групов натиск в посока на по-висока производителност. Хората сами си избират работното място, вследствие на което са в по-висока степен удовлетворени от дейността си. Хората се гордеят, ако тяхната трудова сфера се справя по-добре от други трудови сфери. Хората придобиват престиж в рамките на общността въз основа на трудовите си постижения, защото работата е културно значима дейност. Както описахме по-горе, неуспехът на експеримента с кибуците се дължи главно на факта, че кибуците са социалистически начинания, които съществуват в рамките на капиталистическата икономика и, следователно, са подчинени на логиката на конкуренцията, а не на логиката на взаимопомощта. Общности, организирани на сходни с кибуците принципи, не биха се сблъскали със същите проблеми, ако съществуваха в условия, различни от капитализма. Въпреки всичко обаче, проблеми свързани с нежелание за труд при липса на заплати не са изпитвани от кибуците, дори и при дадените обстоятелства. Много анархисти предполагат, че вирусите на капитализма се съдържат в психичните отражения на самия производствен процес. Не може да измерваме потенциалът за освобождение на определен тип икономическа система по това, доколко тя може да оцелее или дори да се разпространява, ако е принудена да функционира в рамките на глобалния капитализъм. Анархистите предлагат и обсъждат много различни икономически системи, някои от които за сега могат да бъдат приложени само в много ограничен мащаб, защото са определени като незаконни от съществуващите властови центрове. В Европа движението на склотарите е стигнало до там, че в някои градове спокойно може да говорим за цели общества в сянка. В Барселона, например, през 2008 година има над 40 окупирани социални центрове и поне 200 заети по този начин къщи. Хората, които живеят в тези склоти, по правило използват групови събрания, асамблеи, като метод за вземане на консенсусни решения и в голямото си мнозинство са анархистки и антиавторитарно настроени. До голяма степен работата на заплата и паричната обмяна са премахнати от живота на тези хора, чието социални мрежи включват хиляди. Много от тях нямат платена работа или работят сезонно или спорадично, тъй като не им е необходимо да плащат наем. Авторът на тази книга, например, който живя 2 години в подобна социална мрежа, през повечето време се справяше с по-малко от 1 евро на ден. Голямото количество дейности, които тези социални мрежи развиват, са изцяло незаплатени. Но тези хора всъщност нямат нужда от заплати. Те работят за себе си. Склотарите, като форма на протест срещу класовия характер на обществото и като антикапиталистическо пряко действие, окупират празни сгради, оставени от безскрупулни спекуланти да изгният, и по този начин осигуряват покрив над главата на нуждаещите се. Склотарите се самообучават в процеса на самонастаняването, добивайки необходимите за това умения. Те ремонтират новите си домове, чистят, поправят покриви, поставят прозорци, туалетни, душове, електрически кружки, обзавеждат кухни и т.н. Често склотарите крадат електричество, вода и интернет, а голяма част от храната им идва от кофите за буклук, кражби и зеленчукови градини, засадени от тях в окупираните пространства. Без заплати и началници, склотарите работят много, но по свой начин и според своя логика. Логиката им е основана на взаимопомощта. Освен ремонтните дейности по домовете си, склотарите насочват енергията си към полезни за кварталите дейности и към обогатяване живота на своите общности. Така, например, някои социални центрове имат работилница за поправка на велосипеди, в които да помагат на хората да поправят велосипеда си или да се сгубят такъв от стари части. Други социални центрове организират курсове по дърводелство, йога, самоотбрана, природосъобразен начин на живот, правят се библиотеки, организират се занимания с градинарство, актьорско майсторство, езиково обучение, алтернативни медии,
провеждат се концерти, прожектират се филми, създават се компютърни лаборатории, където хората се обучават да изпращат непроследими имейли и да създават и поддържат собствени сайтове. И разбира се, провеждат срещи, на които хората се събират, за да могат солидарно да се противопоставят на неизбежните репресии. Всички тези дейности се развиват и предлагат абсолютно безплатно и без да е включен финансов елемент на размяна. Една група хора се самоорганизира, доставяйки определена услуга, достъпна за всички, от която печели цялата социална мрежа. Проявявайки инициативност, впечатляваща на фона на пасивното ни общество, сквотерите често генерират идеи за обществени кухни, работилници за велосипеди или седмични кинопрожекции. След това говорят с приятели и приятели на приятели, докато в крайна сметка събират достатъчно храна и ресурси, за да превърнат идеята си в реалност. После сквотерите разпространяват информация за предстоящото събитие, надявайки се, че на него ще се появят и ще вземат участие колкото е възможно повече хора. От гледна точка на капиталистическия мироглед, те просто пилеят време и усилия, предоставяйки безплатно продукти и услуги на другите. Но сквотерите никога не се отказват от даденото мероприятие, само защото то не пълни джобовите им. Очевидно, те са възприели нова форма на богатство, при която споделянето на това, което сами са създали, ги обогатява, вместо да ги прави по-бедни. Кварталите в съседство на сквотовете също се обогатяват, защото сквотерите поемат инициативата за осъществяването на различни проекти много по-бързо и ефективно от местните власти. Списанието на една квартална асоциация в Барселона, сквотерите получават много похвали за успеха си да удовлетворят желанието на живущите, което държавата е игнорирала от години. Те успешно построяват местна обществена библиотека. Едно казионно издание дори отбелязва: сквотерите вършат работата, за която правителството забравя. В същия квартал сквотерите се оказват незаменим съюзник на един наемател, който е притискан от собственика на жилищната сграда да напусне дома си, въпреки че коректно плаща месечния си наем. В подобна ситуация сквотерите работят неуморно с организация на възрастни граждани с подобен проблем, които са притискани незаконно от собственик на сгради да напуснат жилищата си и успяват да предотвратят подобни несправедливости. Пред тенденцията работата срещу заплащане да изчезне, социалното и икономическото се смесват, ставайки практически неразграничими. На труда и услугите не се приписва парично изражение. Те се разбират като социални дейности, които се осъществяват индивидуално или групово, като част от ежедневния живот, без нужда от отчетност и ръководство. Резултатът е, че в градове като Барселона хората могат да прекарват по-голяма част от времето си и да посрещат мнозинството от своите нужди, от това да имаш покрив над главата до различни видове забавления в рамките на тези сквотърски социални мрежи, без да получават заплати и почти без да са им необходими финансови средства. Разбира се, не всичко може да бъде откраднато и сквотерите все още са принудени да полагат заплатен труд, за да могат да покрият разходите си, свързани с неща като здравеопазване и юридически спорове. Въпреки това, за много хора изключителната природа на нещата, които не могат да бъдат произведени от самите тях, събрани от улицата или откраднати, гневът от факта, че им се налага да продават ценни моменти от живота си, работейки за една или друга корпорация, би могъл да повиши степента на тяхното негодование към капитализма. Един потенциален капан за всяко движение, което е достатъчно силно, за да създаде алтернатива на капитализма, е, че участниците в него лесно могат да потънат в самодоволна незаинтересованост в рамките на собствения си балон на автономност, изгубвайки волята да се борят в името на тоталното премахване на капитализма. Самонастаняването само по себе си може лесно да се превърне в ритуал. В Барселона движението не проявява такава креативност по отношение на съпротива и атака срещу системата, както по отношение на множество приложни аспекти, свързани с ремонтирането на къщи и намирането на храна с малко или без пари. Самодостатъчната природа на сквотърските мрежи, фактът, че те осигуряват свобода, поле за проява на инициативност, удоволствие, независимост и чувство за общност, по никакъв начин не са застрашили съществуването на капитализма, но недвусмислено разкриват факта, че той е просто ходещ труп и единствено защитата на полицията предотвратява неговото финално потъване в еволюционното небитие и замяната му с нови и далеч превъзхождащи го форми на живота.